Сега ще си говорим за цените в магазините, в хипермаркетите по-точно. Дали ще поскъпнат стоките след поправките в закона за конкуренцията. Божидар Данев, изпълнителен председател на Стопанската камара, и господин Румен Гечев, законодател. Един от вносителите на този законопроект. Тъй като той породи страхотни притеснения сред бизнеса и Стопанската камара вече е на страната на хипермаркетите. Да започнем от вас. Кой е основният проблем с този закон? Една малка корекция. Първо, Стопанска камера е против недобросъвестната и нелоялна търговска практика. Ние не можем да приемем на определят на някои от търговските вериги. Ние не можем да приемем, извинете, таксите за рожден ден, таксите за ремонт на магазините, забраните за предоставяне на стока на други. Всичко, от което се оплакаха българските производители. Да, но има едно голямо но. Нелоялната и недобросъвестната търговска практика не се лекува с антитръстовото законодателство. Антитръстовото законодателство има съвсем друга роля и съвсем други цели. Този закон, който ни е предложен, за голямо съжаление, целеполагащ за закон, полагат се определени цели, как търговците да бъдат ограничени в тази, бих казал, нелоялна и недобросъвестна търговска практика, но на практика се нарушават много сериозни други законови принципи, много сериозни принципи, дори принципи заложени в римското право, тъй наречения сериозен принцип, който седи и прониква дори доста конституции и други наши закони. Това е фактически основният принцип на договорното начало, който е в основата и на закона за задълженията и договорите. Да не говорим и други нарушения, свободата на договарянето, основополагащо в нашата конституционна норма. Да не говорим за гарантирането на пазарната икономика и свобода на застъпаната инициатива или нещо още по-силно. Съдебен контрол върху актовете на администрацията, тъй като няма да има съдебен контрол върху актовете на Комисията за защита на конкуренцията. Господин Гечев, опитва ли се наистина държавата да регулира цените и да ценообразува? Няма такова нещо. Аз искам да успокоя господина и зрителите, че както при другите закони, които току-що приехме, ние спазваме един категоричен принцип, че промените в нашето законодателство трябва да отговарят на добрите практики на Европейския съюз. Нека да обясним на зрителите, че пазарните регулации и конкуренцията не само, че не са взаимно изключващи се, но те взаимно се предполагат. Какво имам предвид? Имам предвид, че водеща в това отношение антитръстовото законодателство са Съединените щати. Още в края на 19 век приемат закона Шърман, който ограничава концентрацията и централизацията на капитала и на пазара в ръцете на една или няколко фирми. От тогава в развитите страни, а вече и в развиващите се страни, се прилагат регулационни механизми, които гарантират конкуренцията. Тъй като за тези, които не са учили икономика, свободната конкуренция може да води до своето израждане. Монопола не възниква на... не пада от небето. Той възниква на основата на свободна конкуренция тогава, когато се нарушат правилата на свободната конкуренция. Тоест, в заключение, с този закон ние прилагаме добрите европейски практики, европейското законодателство и преследваме един много ясен ефект. Повече конкуренция и равнопоставеност между производителите в България и внасящите стоки. Ще се увеличат цените. Хипермаркетите съвсем естествено да реагират по такъв начин, тъй като ние засягаме техните интереси. И групата от експерти, които работим в парламента и с правителството, сме много въодушевени от това, че реакцията е толкова силна от страна на някои хипермаркети. И това показва, че ние сме сложили пръз в раната. Ще се увеличат ли цените, господин Данев? Първо, две или три корекции, да не отиваме към това потребителската. Но самият факт, че забележете, не е направена оценка на въздействието, какво ще бъде върху икономическата среда подобно решение, какво ще бъде въздействието върху търговците, върху производителите и върху потребителите. Нещо, което се изисква нормативно. И искам да възразя на професор Гечев. Ако разглеждаме европейското право и европейската практика, ние нарушаваме два основни принципа в европейското право. Това е първият принцип е свободното движение на стоки и услуги. Ние отново правим един частичен закон само за стоките. А защо не за услугите? А защо не говорим и за принципа за свобода на установяване?
Това са основни генерални принципи в договор за функциониране на Европейския съюз. Ще ви покажем един конкретен пример. И още допълнително веднага ще ви кажа, просто за да стане ясно. На практика КЗК става един трети участник в договорното начало. Между двете страни, която има договорно начало, КЗК с тези разпоредби ще стане трети участник в договорното начало. Освен това му се дават много силни санкционни механизми, които ще доведат за това, което вие говорите. Високите санкционни механизми, по някакъв начин високите санкции, които достигат до 10% от оборота на търговските вериги. Представете си какво означава 10% от оборота при крайни случаи от 1 до 10%. Представете си какви превантивни мерки трябва да вземе съответната верига. Мога да кажа сериозно как могат да се качат цените. Цените ще говорим след малко. Нека да видим един конкретен пример от Кърджа. Добре, но една реплика преди това само, ако позволите. Нека първо да видим материала и след това репликите. Добре. Става въпрос за един хлебар от Кърджа, който няма никакво обяснение как така хляб, който струва 70 стотинки да се произведе, се продава за 50. След 19 години производство, Ганчо Младенов е на път да затвори фурната си. И не защото хлябът му не струва, а защото пазарът му вече се е свил до няколко редовни клиенти от съседните блокове. Може да се каже, че ние кога продаваме, когато следи човека от блок, чули, влезе в бакалийката долу и се вземе едно хляб, защото няма да тръгне да иди до големата верига да купи два хляба или едно кисело мляко. Това продаваме просто на ръба, казах. Продаваме колкото да не е без хич. За толкова години труд хлебарят е устоял на какви ли не кризи, но най-големия удар по бизнеса му нанасят големите търговски вериги. Не може аз 19 години да съм на този пазар и тук в последните 3-4 години вече да не мога да дишам. Каква е била логиката в уния 4 години, когато имаше кризи, пари нямаше, нищо нямаше, брашно нямаше. Молехме се на опашки пред зърнени храни да вземаме брашно, тогава оцелявахме. Сега изведнъж сме на ръба на фалита. За да оцелее, хлебарят съкръщава работници и намалява производството си до минимум. Но компромис с качеството на хляба не прави и цената не пада. На вас колко ви излиза себестоеността на хляба? Значи в по-малките предприятия е малко по-висока себестоеността. Моята порядъка на около 72-3 стотинки се върти. А в голямата верига същият хляб струва 50 стотинки. Ами, ако откраднат брашното и не си плащат тока, няма да говоря за другите работи. Излиза. Не знам. Просто няма как да се случи. Под 58 стотинки няма брашно. 650 грама хляб, едно 450 грама е брашното. И къде са всички други неща? Сметките на хлебаря обаче са далеч от изискванията на клиентите. Вие лично бихте ли си купили хляб за 49 стотинки? Не бих си купила. По принцип. Обаче, в крайна сметка, повечето от хората са с много ниски доходи и те не могат да си позволят. И в крайна сметка допира до оцеляване, според мене. Не е качествено, разбира се. Това не е хляб, като гума е. Набухвате ли, отцветите ли, не знам какво. Не гледаме качеството, гледаме цената, това е душата. Не можем да гледаме качеството, за което и да било. Няма ефтино и качествено. Не може да има. Не, той има, но не може да има. Не би трябвало да има. Съжалявам за майка ми и родителите ни, които получават някакви мизиви пенсии, но няма как. Не мога да стана социалния министър аз и моите колеги в България. За да избегне фалита обаче, хлебарят буквално се е превърнал в мистър труд. Той е и технолог, и общ работник, и пласмент, и продавач. За тази сутрин от Кърджали, Мария Георгиева. Господин Данев, факт е, че много малки търговци и производители просто изчезват под натиска на големите вериги. Наистина има голяма разлика в цените на много стоки. Отново искам, господин Шахерова, да ви кажа, че ние сме против недобросъвестната и нелоялна търговска практика. Не може да приемем тези такси, за които говорих в началото, но те не се лекуват с антитръстово законодателство. Това са две различни неща. И как, ако големите хипермаркети използват своето влияние, за да намалят цените? Има достатъчно много механизми други, които познава и европейската практика, за да се търсят решения на тези проблеми. Господин Гечев. Не с антитръстово законодателство. Аз слушам много внимателно, уважаеми господин Данев, и ние се съобразяваме с мнението на всички бизнес организации, неправителствени, но нека да се върнем на това, което се променя. Първо, конкуренцията е задължително условие за съществуване на пазарна икономика. Затова в член 101 и 102 при организирането на Европейския съюз, подписването на договора 57-ма година,
акцента се поставя върху конкуренцията и най-важното законодателство на Европейския съюз и на страните членки в областта на икономиката, именно антитръстовото законодателство, това, което гарантира конкуренцията. Нека да отговоря сега. Никакви извънредни права не се дават на Комисията по конкуренцията. Такива комисии и агенции има във всички цивилизовани страни. Бих казал, даже не знам страна, където да няма такава комисия държавна, която да регулира конкуренцията. Второ, това, което се регулира, има и санкции. Господин Данев каза, че до 10% от годишния оборот е санкцията, което наистина изглежда чудовищно голямо, тъй като ако една фирма има оборот от 100 милиона, това значи, че санкцията може да достигне до 10 милиона. Нали така? Да. Само, че господин Данев, това сме го взели от законодателството на Европейския съюз, където черно на бяло пише, и това е отдаващна практика, че санкцията може да бъде до 10%. Разбира се, при финализирането на... При финализирането на законодателството между първо и второ четене, ние ще се съобразим. За тези бизнесмени, не за нашите зрители. Господин Гечев, как ще отговорим на този човек, който казва... Точно така. Държавата в целия свят налага санкции на кого? На тези, които нарушават закона за конкуренцията. И в крайна сметка, като говорихме за римското право, още едно изречение, господин Данев, трябва да се съгласите. Тук всеки път, като дойдете. Господин Данев използва римското право. Днеска ден на юриста. Римското право е право, което действа между равнопоставени страни. Така, но как да отговорим на този човек, някои от търговските вериги мачкат българските производители. Има 18 вида такси. Карат ги да подписват договори. Това е римско право ли е, господин Данев, да подписва договор? Няма различия, господин Гечев. Ние, както ви казах, ние сме против нелоялната и недобросъвестната търговска практика. Той казва как се достига тази цена. Но това не се лекува по този начин с антитръстово законодателство. И то еднопосочно, забележете, само за търговците. Няма за доставчиците. Няма каква е реакцията за потребителите, какво ще стане. Аз ще ви прогнозирам какво ще стане от този момент, след като влезе този закон в действие. Големите вериги няма да сключат с малки доставчици договори. Толкова. Което фактически ще срути конкуренцията. Ще срути конкуренцията и цените ще тръгнат да растат. Защото с малкият доставчик, той когато има малък договор и санкцията му е 1/100 от оборота, той не може да я компенсира. Той ще говори, ще работи само с големи доставчици. И те всички малки производители ще бъдат под натиска не само на големите вериги, а под натиска на този закон, който, за голямо съжаление, приравнява господстващото положение с голяма пазарна сила. Какво се случва с цените? Господин Гечев, кажете. Не, нека да кажем, че... Нека от римското право да отидем в магазините и да ви кажете какво ще става с магазините. Това, което ще го проверим след 6 месеца, би трябвало да направите едно оценка на въздействието. Вие казвате, че регулирате конкуренцията, нали така? Да, казва господин Данев, че търговските вериги няма да сключват договори с малките и средни фирми. Първо, няма как, тъй като има пазарен натиск. Второ, като стана дума за санкции. И вижте, нека да разберете, зрителите, има едно обикновено правило. Тогава не нарушавай закона, за да няма санкции. Действаш по правилата на Европейския съюз, България е страна членка на Европейския съюз, въвеждаме 100% само европейски критерии и принципи, не нарушавайте европейските принципи, нямате проблеми. Господин Гечев, кажете какво ще стане с цените. Търговските вериги казват след влизането в сила на тези мерки, цените скачат. Това е нещо, което интересува всички, които ни гледат. Така казват търговските вериги, но практиката на Европейския съюз казва друго. Когато е по-силна конкуренция, при други равни условия цените върват надолу. А как ще върват цените на стоките в света и в България? Това решава пазара. Но тези оплаквания, че видите ли, като въвеждаме европейски правила, ще ли да се качат цените, ще ли да паднат ядрени бомби? Нали? Това са неща, които развеселяват рано сутрин. Но нека да изчакаме да видим какви ще бъдат резултатите. От друга страна, как не може в 27 страни членки на Европейския съюз това да работи, конкуренцията, техното законодателство е много по-жестоко. Нека да кажем, че има страни по света, където нарушението на конкуренцията е криминализирано, като в Съединените щати и се влиза в затвора. Да не влизаме в теорията, аз пак да ви питам за практиката. Теория, моля ви се, ако ми изпитате, две ще ми пишете. Ние сме изостанали. Да поставя въпроса, господин Гешев. Защо е само за стоки, а не е за услуги законодателството? Както е в цяла Европа. Защо не касае доставчиците, а касае само търговците? Аз да попитам пак за малките производители. Елементарни въпроса. Елементарният въпрос. И ви предлагам следното нещо, господин Гечев. Айде след 6 месеца да седнем тук да направим оценка на въздействие, което изискват нормативните актове, да видим вашето законодателство до кое е довело. Аз не говоря за негативните сигнали, които пращаме към чуждестранните инвеститори. Виждате какво е състоянието с чуждите инвеститори. Подобни промени пращат непрекъснато негативни сигнали навънка.
Значи чуждите инвеститори са добре дошли в нашата страна, но да бъдат така добри да действат по законите на Европейския съюз, в това число и България като страна членка. Ние искаме чужди инвеститори, които са за конкуренцията, които предоставят качествени стоки на конкурентни цени. Не искаме български и чужди инвеститори, които мачкат българските производители и които карат българите да плащат цената. Това ние не сме съгласни. Приемат такава вина и защо смятат, че ще пораснат цените в техните вериги? Големите вериги реагираха остро на измененията в Закона за защита на конкуренцията. По думите им, въвеждането на понятието значителна пазарна сила за едрите търговци е най-малкото некоректно, защото те държат едва 36% от пазара. Не виждаме никаква логика държавата да свръхрегулира този пазар и да поставя тези регулации в Закона за защита на конкуренцията, където по принцип се регулират компании, които имат монополно положение, господстващо положение и се урежда материята с картелиране, каквото в нашия сектор няма. Според промените, Комисията за защита на конкуренцията трябва да одобрява договорите и общите условия на големите търговски вериги. Ако КЗК взима отношение по всички типови договори и общи условия, то това неминуемо ще доведе до уеднаквяването им, което по-скоро ограничава конкуренцията, отколкото я защитава. Прогнозите на бранша са, че от тези промени ще пострада най-много крайният потребител, тъй като цените ще скочат. Проектозаконът работи срещу малките и средни производители. Проектът ще увеличи вноса и ще намали броя на доставчиците, с които международните търговски вериги, въобще големите търговски вериги имат договори. Хипермаркетите не приемат критиките на малките производители, че някои от условията в договорите допълнително ги товарят, като това да плащат за реклама в брошури и промоции. Ако няма никаква публична комуникация и просто има един добър продукт, той няма как да стигне до потребителя, освен ако не се приложат някакви маркетингови инструменти. И точно там всъщност търговските вериги помагат на производителите. И не могат освен това да ги насилят да сключат някакъв договор. Големите вериги не се плашат от евентуален бойкот на хлебопроизводителите, защото са обвързали отношенията си с договори. За тази сутрин Кристина Владимирова, BTV. Ние договорихме вече доста време и за цени не стана въпрос. Изглежда този законопроект не ги засяга. Не, той засяга. Законопроектите променят условията, при които се формират цените. И да кажем още веднъж, това, което ние променяме е гаранция за конкуренция и защита на малкия и средния производител в България, не позволяване на тъпчене на българските производители, а под български производители разбираме фирми, регистрирани в България, независимо каква е националността на капитала. Така че, говорене. Още веднъж искам да кажа, ние прилагаме просто принципите, които работят от десетилетия в други развити страни и нищо повече. Стриктно прилагаме европейската практика. Така ли, господин Дане? Това, което говори господин Гечев, ако е така, ние сме също подкрепяме подобно нещо, но не трябва да се лекува с тези правни инструменти, които в момента гласува Народното събрание. Това ще деформира допълнително бизнес средата и пазарната среда в страната ни и ще доведе до неочаквани, бих казал, негативни последствия. Така че би трябвало този закон, като се казва, много внимателно да се направи оценка на въздействието, както върху икономическата среда, така въздействието върху производителите, дали са малки или големи, върху търговците и най-важното върху потребителите. Как ще се отрази този закон? Така че подобно нещо не се прави, не се прави от нашите законодатели. Те пренебрегват, че има нормативни актове, които ги задължават да правят такава оценка на въздействието, а фърлят в Народното събрание законови разпоредби, без да преценят какво негативно въздействие може да има върху економиката. Малките производители обаче наистина не издържат, господин Данев. Ама абсолютно права сте, но това не се регулира с този закон, а трябва да се регулира с кодекси по нелоялна търговска практика. Което е възможно, както е в Англия, както е в други страни, не с антитръстово законодателство. Какво е антитръстово законодателство за този млад, за този малък бизнесмен, който има? Няма антитръстово законодателство за него. Той е толкова дребен. За него има мащабите, мащабите на производството са много сериозни. 36% от оборота. Значи, продължат ли да изчезват малките производители и малките магазини? Ще кажа, слушам внимателно загрижеността на господин Данев и на други бизнес организации. Ние, казах, много внимателно сме прегледали
и ще се съобразим с всички рационални съображения, които има там. Що се касае до въздействието, оценка е направена. Аз попитах някои от опонентите, биха ли ми дали един линк да влезнем в интернет или да видим публикувани такива въздействия. В смисъл, те в какви детайли са? Ако някой очаква, че ние сега трябва да правим 10 годишни проучвания, за да видим какво е въздействието, ние оценка на въздействието сме направили. Ще продължат ли да изчезват малките производители? България не може да чака още 10 години нашите производители, те и без това повечето от тях фалираха 150 000 фирми последните 4 години. Ние сме длъжни, след като България е последната страна в Европейския съюз по усъвършенстване на закона за конкуренцията, ние нямаме време за губене. Трябва да направим това, което правят другите страни от Европейския съюз, където резултатите са категорични и навсякъде конкуренцията е водила до позитиви. Разбира се, има и предизвикателства. Ние сме готови да се вслушаме в гласа и на засегнатите. Ние сме в активни разговори с асоциациите, търговските. Съгласен съм напълно с господин Данев, че това трябва да касае не само търговията с стоки, но и търговията с услуги. То ги касае индиректно. Но господин Данев, ние не можем изведнъж да променим цялата законодателна рамка. Предстои дискусия за второто четене, така че ще си вземете бележки. Благодарим ви.